На второ място искам да чуя вашите бурни аплодисменти за момчето с черния панталон и раираната риза! И на първо място любимецът на всички, момчето с синята риза! Искам още един път да чуя вашите аплодисменти за трите момчета! Момчета, справихте се чудесно. А сега ще ви избера вашите партньорки. И на трето място, сред жените, момичетата. Да, разбира се, благодаря ви. Момичетата. Аплодисменти за момичетата. И на трето място е момичето с сивата рокля и тези хубави зелени очи. Точно тебе. Точно тебе. На второ място е момичето с черната рокля. И на първо място днес избирам най-атрактивната момичето с синята рокля. Участници, защото те се справиха чудесно. Благодаря на всички и още един път казвам, за мен беше удоволствие, че бях част от вашия празник. Обичайте се, аз също ви обичам. Моля да дойдат момичето и момчето, които са на първо място. Вие получавате награда 100 лева! Момчето и момичето, които са на второ място, получават награда от 60 лева! Ама вие двамата си отивате, моля аплодисменти! Може би това е новата двойка! Ми разбира се, вие сте чудесни, вие си отивате много. И аз ви благодаря. На трето място момичето и момчето получават 40 лева. Аплодисменти! Ти трябва да пораснеш малко за нея. А всички останали участници, моля да заповядат при мен, получават утешителна награда по 20 лева. Наградите са осигурени от спонсора на събитието, господин Сашо Динчийски. Аплодисменти за господин Сашо Динчийски. Моля, Дерби! Чудесен празник се получи и нека продължим танците! Диджей, музика! Щом не чувствам любов, тяло пречи. Честит празник на всички роми! Аз се радвам, че наистина имаме красиви момичета. Вижте, за мен е радост, че наистина дъщеря ми е на първо, но искам да кажа, че всички момичета са красиви. Ние нямаме грозни деца. Така ли иначе да бъдат благословени всички деца, от малки до големи. Нека да се радваме и да благодарим на Бога, че имаме такива прекрасни деца. Мис Манекена на първо място. И България търси талант оригинално и наречен за Фатма Гюл.
класична, разбира се, оригинално от музикалната програма на DJ Иван Добравата, оригинално О Е. DJ до дураджи ми казваш. Разчистете малко тук пътеката да може да се сервира яденето.